Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се в София, където заедно ще обърнем внимание на спорта с кучета. Най-вече на кучета, които са от породата Бул. Както виждате, тук зад мен още тече организацията. След малко ще видим и участниците. Ще научим защо те са спряли избора си точно на тези породи, които, за жалост, все още имат лоша слава. А също така ще разгледаме една тяхна изключително интересна страна. Радвам се, че отново се виждаме. Миналия път спомням, че кучето ти се представи много добре. Вчера как се представи, защото и вчера има дисциплини? Да, вчера на тази дисциплина, която е с тежестта голямата, за теглянето, пак изтегли най-много килограми от всички кучета. Изтегли 2400, на 2520 малко не му достигна. Доволен съм, кучето се раздаде. Спортувал съм го, тренирал съм го. Това е. Със сигурност трябва да има много тренировки, за да имате такива добри резултати. Всекидневно ли тренирате? Всекидневно става точно при състезанието, както един спортист, нали, колкото има тренировка, толкова трябва да има и почивка. И аз съм спортист. Тренирам го седмица преди състезанието, го натоварвам повече и после 2 дена го оставям да почива. Като цяло нищо да не прави. Иначе преди това през ден, през 2, когато имам повече време и така с по-малко тежести, главно само тегли. Точно това ще те попитам, как тренирате, тегли ли основно? Главно само тегли, защото това е моя единствена дисциплина, която е силен. И на тази си наблягам. Тя е най-хубавата дисциплина, защото кучето показва най-голям хъс за победа и най-голям характер. Там вече мога да се провери кучето какъв характер има, защото трябва все пак, това са тонове отзад и трябва да ги дръпне. Как избра точно породата Питбул? За жалост все още хората имат така малко негативно мнение за породите, специално буловете като цяло. И Питбул, аз когато го взех, не бях много запознат, харесваха ми. Избрах си го по шарка, не съм нещо специално да... Нали, има специални кенели, има специални родословия и така нататък. Аз си го отидох така случайно, видях го по шарка, вземах си го и си го гледам до ден днешен. Като характер, какво видя в тях? Каза, че не си бил много запознат. Знаем, че като цяло са много сърцачи животни, но какво видя ти в тях? Как да кажа какво съм видял? Сърцата хубаво куче, това според мен е най-хубавото куче, защото много е добър, нали, много умен, много добре преценява хората с кой да е добър и с кой да не е. Точно може би сега е момента с теб да призовем хората да не слагат етикети агресивно животно, а все пак да обърнат внимание, че всичко зависи от стопанина, какво внимание той ще им обърне и как ще го научи. Това е най-важното стопанината. Стопаня как си го научи. Всяко едно куче е еднакво, няма значение от породата. Дори и болонка да е, ти пак мога да я направиш агресивна, няма значение. И пинчер да е пак същата работа, така че няма значение от породата. Важно е какъв е човека и какво иска от кучето. И нека не забравяме, че когато мъжките кучета имат проблем, това е нещо абсолютно нормално, без значение каква порода са, защото все пак те се борят за надмощие. Да, така е. Кучето си е куче, да. Представи ни сега кучето, което водиш с теб. Виждаме, че малко е, но много добродушно. Поне на мен така ми изглежда. Казва се Little Iron Kid. Кучето е на година и 2 месеца. 15400 като килограми. Мъжки екземпляр за мен е уникален. Много добър. Работно куче с огромен хъс и огромно сърце за работа. Разкажи ни как се роди тази любов към питбула? Гледам питбули, откакто съм се родил. Моето семейство гледаше питбули като малък. Оттам аз се запалих и само това гледам. За мен това са най-добрите кучета. Хората обаче имат малко по-различно мнение. Какво ще им кажеш? Всяко едно куче има агресия. Вече зависи как ще развиеш потенциала на кучето. Пинчери също хапат. За мен питбула няма агресия към хората. Това е моето мнение. Разбира се, мъжко с мъжко не се разбират, но е нормално нещо това. Да. Всеки един екземпляр мъжки, без значение от породата, той не понася мъжки кучета. Така е в природата. А като тренировки? Като тренировки кучето не е тренирано, това ме е първо състезание, от дивана го изкарвам, никога не съм го пробвал, защото е малък. Тепърва започваме да се занимаваме. Как се представи вчера? Участва ли? Участва на уейтпул, най-много изтеглени в категорията килограми, мислиме, че ще е на първо място, не се знае.
Значи определено има голямо сърце, за да не е участвал, да няма тренировки. Определено да. Неочаквано за мен, защото наистина кучето не е тренирало грам. А днес в кои дисциплини ще ви видим? Може би само в тък. Защо? Няма да пробваш другаде? Не, много е малък. За другото няма да го пускам, не може да скача и да тича толкова. От толкова години се занимаваш с питбули, нека да те попитам от каква възраст е добре да започне обучението, тъй като много често хората допускат грешка и почват едни тренировки, които са в прекалена ранна възраст и много често вредят на самото животно. Значи, когато са правилни тренировките, те не са когато са в ранна възраст и са правилни, не са проблем. Имам кучета на 8 седмици в момента, които с тях се занимавам и тренират по цял ден почти. Когато знаеш какво правиш, как да работиш с кучето, няма проблем възрастта. Въпросът е кучето да свиква да прави дисциплината, не да слагаш килограми, не да го натоварваш, а дори просто да слагаш камута и той леко да се разхожда с него, за да свикне, да знае, че това е част от него, това е неговата работа. Така се изгражда характер. Килограмите не правят силата. Кажи ни сега, какъв е твой съвет? Трябва ли един човек, който няма опит в отглеждането на кучета, веднага да се вземе питбул или няма да успее да се справи с толкова сърцат характер? Определено не. Определено не. Това не е кучето за първо куче. Определено не е тази порода, която може да е за първо куче. Имат голями сърца и трябва да знае човек какво да прави с тях. Да си има стаж. Имат много хъс и ако не знаеш как да го спреш това куче, може да стане опасно. А както виждате, всички тук се занимаваме, срещаме се с кучетата лице в лице, няма проблем, защото имаме опита с породата. Ако нямаме опита с породата, всичко ще е съвсем по-различно. Може би ще имаме доста по-големи проблеми. Срещаме ви тук, почивате се преди днешните дисциплини. Разкажи ни малко повече как спре избора си точно на тази порода, какво ти хареса най-много? Значи с тази порода се запознах преди 20 години. Първото ми куче ми го подариха, защото едно момиче беше много алергично към него, не можеше да го гледа. И оттам почнах да развъждам. В момента имам няколко кучета да се занимавам. Нямам агресивни при мен. Може да го пипате, да го галите, да го мачкате, всичко да правите с него. Определено е много миличък. Разкажи ни малко повече обаче за характер, защото хората определено все още ги възприемат или поне по-голяма част от тях за агресивни. Ами аз от много дълго време очаквам някой да направи нещо такова, нали, да има интервю. Специално с мен, защото гледам много предавания против тях. Значи това са хора, които са напълно незапознати с породата. Значи това е едно куче, което е супер уравновесено и генетично няма заложено агресия към хората. Агресията му единствено може да се прояви към животните, което е в повечето случаи неизбежно. Но аз, примерно, него съм го направил, сега мога да го събера с всеко едно куче, никакъв проблем няма. Никакъв проблем няма. Его на 2 години и 3 месеца, никаква агресия няма. Точно за това поговорихме, че всъщност животните не се раждат агресивни, а такива ги правят хората. Това е най-важното, че значи както си гледаш кучето, такова ще стане. Няма друг вариант. Значи ти ако искаш кучето да бъде лошо, примерно да хапе хората, и един пинчер може да научи да хапе хора. Докато ето, тук пускам го без книжка, ще ходи при кучета, ще ходи при хората, няма никакъв проблем. Има си някои, нали, кучета, които си проявяват агресия към другите, нали, са подобни, това е съвсем нормално. Те всички кучета, няма значение от породата, са по този начин. Както казахме преди малко, те ни харесват всички, то и ние не харесваме всички. Точно така, има в всяко стадо има черна овца. Нормално е. А те на каква възраст е? 2 години и 3 месеца. Не е много голямо. От кога обръщате внимание на спортната страна, защото нека не забравяме, че тук специално днес ще обърнем внимание на тяхната спортна страна. Значи от март месец от първото състезание, като беше тук. Тогава ли му беше първото участие? Не, тогава не участвал, в снощи излиза за първ път. Как се представя? Второ място, тони 800. Изключително голям товар, явно доста тренирате или? Ами не, от 25 дена тренира. Значи го носи в себе си. Просто идва си му отвътре. Ето скача, примерно излезе на тренировка на скоци и направи 2,80. Обаче вчера на състезанието 2 метра и на 2,30 не можа да хване играчката. Всичко е до желание на кучето, но просто на пътеката има клипове, има такива показани. Ще се видят и в интернет. Кучето просто си е родено да си е на количката. Това. Ще го видим днес на драгпола, защото му се отдава много. Той много бързо тича просто. Точно това ще те попитам, в кои дисциплини смяташ, че ще бъдете по-силни днес? Драгпол и тък. Това са вашите сили? Еми да, днеска да. Виждаме едно прекрасно животно. Мен лично много ме впечатли цвета му.
Как спря избора си точно на породата питбул? Какво ти хареса в тях? Ми хареса ми, че по принцип това са едни много добри кучета, които много слушат и много обичат стопаните си. И това е една от причините, поради която си взех такова куче. А не те ли изплаши до някаква степен славата, която имат, защото до ден днешен тази слава не бих казал, че е много позитивна? Не ме изплаши славата, защото от доста дълго време имам наблюдение на тези кучета и знам, че не са толкова лоши. Какво опознава в техния характер сега, след като вече имаш такова куче? Какво открива в тях? Потвърдих това, което смятах за тях, че са доста левеобилни, обичат много хората, децата и кучетата. Нищо общо с това, което се носи като масова слава. Да, нищо общо. Зависи кой както си го научи. Все пак това куче и може да бъде манипулирано. Абсолютно прав си. Вчера представихте ли се в някоя дисциплина? Не, сега идвам само за една, защото сме на 9 месеца, още сме много малки и не сме подготвени. Коя дисциплина ще го показваш? Тък. В тък ще се дърпа с въже. Защо избра точно тази? Защото с едно дълго кученце там си тренираме, така се дърпаме и смятам, че ще се представи горе-долу добре. А като тренировки обръщате ли внимание? Той е малък, каза на 9 месеца, но все пак. Слабо. Не тренираме както трябва. В смисъл още не. От кога мислиш да почнете по-интензивни тренировки? Отскоро. В смисъл поне да стане на годинка 10-11 месеца така. Мисля, че ще го почнем сега зимата. Да може да поукрепне все още. Да. Мисля, че вече е готов. След като вече трасето е подготвено и всички очакваме с нетърпение и първата дисциплина. Отново ще става въпрос за сила, но тук вече кучето тегли собственото си тегло. Преди началото всяко едно от животните беше изтеглено, определиха се неговите килограми. Сега тук вече обаче представянето е за време. Т.е. за колко време кучето точно през трасето ще изтегли своето тегло. Първият участник, това е водача Никос и куче Перла. При тази първа дисциплина кучето трябва да изтегли, както ви казахме, килограмите, които тежи. Тъй като имаше грешка в килограмите, сега отново ще наблюдаваме водача Никос заедно с куче Перла. Казваме, че кучето тегли 8 кг, но тук важното в случая е за колко време ще изтегли товара си. Ето и какъв е крайният резултат. 8,15. Следващото куче, което ще наблюдаваме, това е куче Хера с водач Василен Каменов. Както ни казаха организаторите, Хера за първи път се явява на състезание. Така че ще видим как ще се представи и тя. Както виждаме, има някакво колебане в самото животно. Не само при хората, по някакъв път и при кучетата. Има ден, в който просто не ти върви. В случая тук го виждаме. Може би като за първо състезание Хера не е била вързана на повод и в момента е изключително странно. Тя има желание да тръгне, както го и направи. Но въпросът е, че тежестта, която е зад нея, със сигурност не я притеснява. Притеснява повече факта, че има нещо вързано за нея, от което явно се чувства дискомфортно. Абсолютно нормално и разбираемо, като за първо състезание. Кучето получава и помощ от водача си, стимулиране, но явно няма абсолютно никакво желание да дръпне товара. Припомняме, че кучетата теглят собственото си тегло, така че в никакъв случай не можем да кажем, че товар е голям. А тук видяхме абсолютната демонстрация, че няма да го направи. Въпреки това аплодисменти от публиката, защото все пак важното е участието. След всяко куче тежестта се променя, защото нека не забравяме, че всяко от животните е с различно телосложение. А не случайно още в началото няколко пъти ви казахме, че точно при тази дисциплина най-важното е времето, за което кучето ще изтегли, тъй като товара е реално
неговото тегло. Ето, че следващия водач вече взе своето място. Това е Георгий Симеонов, заедно със своето куче Ава. Пред Ава стои задачата да изтегли 20 кг и 600. Както виждаме, едно много добро представяне за тях. Малко по-късно ще разберем и какво време са дали. Явно Георги Симеонов заедно с Ава ще правят втори опит. Може би не са доволни от първото си представяне. Убедени са, че могат и много по-добре. Времето е 4:48. След като предните състезатели се представиха, можем да кажем доста добре. Отново има смяна на килограмите. И следващият тандем вече взеха своето място. Това са Зорица Топалович заедно с куче Лейди. Килограмите, които животното трябва да изтегли, са 2900. Виждаме едно изключително скорострелно представяне. И време е 3:51. Можем да кажем, че представенето, което наблюдавахме преди малко, беше най-доброто като време на Зорица Топалович заедно с куче Лейди. Припомняме време 3:51. Следващия тандем вече са в готовност. Това са гости от Сърбия. Това е Николица, заедно със своето куче Боби. Килограмите на животното са 17,900. Именно толкова ще тегли то. По-важното е да видим за колко време ще успее да направи това. Както виждате, всеки един от участниците получава съвети от организаторите, защото нека не забравяме, че дори да е състезание, най-основното е да има добро настроение и приятни преживявания. Всеки тук обича кучетата, особено да спортува с тях, така че най-важното е доброто прекарване. След като обсъдиха вече, Николица и куче Боби са готови. Както от самото начало виждаме, кучето има изключително голям ентусиазъм и спортно сърце, можем да кажем. А след малко ще разберем и за колко време ще се справи. Крайното време, което записват, е 4:84. И докато организаторите подготвят тежестта, вече виждаме, че и водачите подготвят своето куче за представяне. Водач е Алексей Бройков. Кучето е Тайра. Килограмите, които тегли, са 20 кг и 300. Припомняме, че при тази дисциплина най-важно е времето, за което кучето ще изтегли. Пожелаваме успех на Алексей и Тайра. И след малко ще ви съобщим и какво време ще дадат те. Ентусиазма на Тайра е абсолютно забележителен. А времето е 4:82. Началото на дисциплината постави участника Никос. Сега отново той ще се представя пред нас, но вече с куче мистер Бари. Кучето тежи 18 кг и 800 и точно толкова ще тегли. Доста бързо представяне, но времето, което записва, е 4:68. Явно гостите от Гърция са дошли с доста кучета, защото отново ще наблюдаваме водача Никос, но сега с куче Локо. Кучето тежи малко повече килограми, 20, за разлика от предното. След малко обаче ще видим какво време ще запишат и този тандем. Виждаме, че Локо е изключително ентусиазиран да се представя вътре. Като крайно време, Локо Никос записват 3:64. Може би най-доброто време до тук.
първият път, когато гостувахме на това състезание, имахме възможност да разгледаме различни дисциплини. Тогава кучетата трябваше да теглят възможно най-много товар. Сега наблюдаваме нещо съвсем различно. Товара, който теглят е тяхното телосложение, но най-важното е времето, за което минават по трасето. Сега наблюдаваме Георги Гьошев, заедно с куче JJ. Килограмите, които животното тегли, бяха 22,500. Крайното време, което записват, е 4,63. Следващият нетърпелив участник по трасето, това е куче Хадес, заедно със своя водач Любомир Велков. Хадес тегли 23 кг и 800. Времето, за което се представяха по трасето, е 5,48. Вече килограмите са подготвени за следващото куче, което ще видим по трасето. Водачът ще бъде Жоро Цанов, а кучето е Роко. До момента, доколкото забелязваме, Роко може би е най-тежък от останалите. Той ще трябва да тегли 25 кг. По-интересното в случая е за колко време ще успее да направи това. Както сами се убеждавате, има едно мотивиране на животното преди представяне, защото все пак то трябва да се чувства добре и да покаже точно тази страна, за която сме дошли днес да видим, а именно неговия спортен хъс. Подготовката на кучето вече е направена и с нетърпение очакваме Жоро Цанов с куче Роко и какво време ще дадат. Припомняме, до момента Роко тегли най-много килограми, той тегли 25 кг. Със сигурност можем да кажем, че Роко е много мотивиран. Имаше огромно желание да тръгне, но доколкото видяхме едно разколебаване и точно това разсейване всъщност ще даде и по-голямо време за Роко. А времето им е 17,54, абсолютно обяснимо заради забавянето по трасето. Наблюдаваме едно изключително скорострелно преминаване. Това беше водача Петър Ставрев, заедно с куче Ерос. Килограмите, които животното теглише, бяха 25,600 на времето, за което направиха това е 3,77. Ред е на едно куче, което на предното състезание направи изключително голямо впечатление с представянето си. Както водача му каза, ще го покаже и сега, защото най-основното, което тренират и което животното обича да прави, е именно да дърпа. Това е Данаил Филипов, заедно с куче Рой. Рой ще трябва да изтегли 25 кг и 900. Неговото телосложение. След малко, когато подготвят животното и премине по трасето, ще видим какво време ще даде. Доколкото сме виждали Рой как тегли тонове, сме почти сигурни, че няма да има никаква трудност с тази изключително малка за него тежест. Изключително добро време за Рой, точно 4. Ред е на Филип Ранков с куче Ари. Ари тежи 25 кг и 900 и толкова ще тегли. Огромно желание да се представи, но след малко ще видим какво време ще даде. Крайното им време е 3,88. След кратко прекъсване се връщаме отново, защото има още дисциплини, на които ще се спрем, а също така ще видим и какви резултати ще направят кучетата и дали техните водачи ще успеят да ги стимулират по най-добрия начин.